Колеги, аз съм се опитал за времето, с което разполагам, да ви представя... Да ви представя нещата, така както в момента се дискутират през последните две години, тъй като тогава се явиха 2016-та в Съединените щати и 2017-та тази година в Европа. Консенсуси, по които ние трябва да си изпращаме болните и да се съобразяваме какво се случва. Какво е в миналото? Митовете. Какво е барят заместен на всяка част от нормалния? Дистален плоскоклетъчен епител, сложен с очилата на хроматолога, с цилиндричен. Диагнозата е възможна при по-малко от 4 биопсии. Хистологичната такава се поставя от всеки патолог. Има нови биомаркери, ендоскопски методи, които подобряват ранната диагноза на дисплазията и езофагиалния карцином. Високи риск за такъв чрез скрининг и често ендоскопско проследяване. Ендоскопската ерадикация на всеки болен с барет от 2008 година само при тежко степената дисплазия се провеждаше. Нуждата от постоянния прием на инхибитори на протонната помпа в високи дози при всички случаи до 2008 година само при болните с симптоми на гастроезофагиалната рефлуксна болест. Каква е реалността? Какво показват метаанализите и проследяващите се други проучвания? Натрупаните нови доказателства доведаха до промяна в тези препоръки, както в американската 2016, казах, така и в европейската. Определението е, че барета варира в зависимост от изискването за наличието на специализирана интестинална метаплазия. В Америка и в Европа, само при специализирана такава, но в Англия, при цилиндрична метаплазия от всеки вид, независимо от наличието или не на интестинална метаплазия. Барет с и без интестинална метаплазия, дебатът относно изискванията за такава продължава. Има различен риск за развитие на езофагиалния аденокарцином при интестинална метаплазия в сравнение с друг тип. Неинтестинален цилиндричен епител. Има големи популационни кохортни проучвания, които показват, че има значително по-нисък риск от карцином при лица без интестинална в сравнение с тези с интестинални чешковидни клетки. Не всички проучвания обаче потвърждават това заключение, например сравнимите ДНК промени с стомашната интестиналната метаплазия. Грешки в определението на интестиналната и неинтестиналната в голямо ретроспективно проучване в интестинална метаплазия се доказва в 35% при 4 биопсии и до 68% при 8 биопсии. Има и голям процент грешка. Каква е същността и диагнозата на заместването, на която и да било част от нормалния дистален плоскоклетъчен епител на хроматопровода с цилиндричен такъв, който се вижда ясно, ендоскопски е потвърден хистологично от езофагиалните биопсии до 2008 година. Има три значими промени на двете асоциации. Първата е дължина на лигавичната лезе над 1 см, проксимално от гастроезофагиалната връзка. Втората е биопсия за диагнозата на барет не се взема от нормална зетлиния или зетлиния с ендоскопски промени под 1 см. Цилиндричният епител до 1 см и неправилната зетлиния, така наречената специализирана интестинална метаплазия на гастроезофагиалната връзка, показва, че до 20% при лицата без симптоми това се наблюдава. Има еднаква частота при здравите с барет и не е свързана с баретовия хърмопровод. Без риск за карцином в големите кохортни проучвания, след продължително проследяване и е свързана с HP инфекцията. По отношение на ендоскопската диагноза, барет и биопсиите. Американците казват поне 8 биопсии при къс сегмент 1-2 см, 4 биопсии по циркумференцията, плюс по една биопсия на сантиметър от езичето. Проби от всички видими лезии, прецизна топографска локализация на мястото на биопсията. Европейците проби от всички видими лезии с
случайни 4 квадратни дебси на всеки 2 см в сегмента на барет, като се започне от горния край на стомашните гънки. И биопси от всяко ниво трябва да се поставят в отделен контейнер. И третото е определение на дължината на барета по единните критерии от прага, класификацията, по която ние работим в момента и кореспондираме в нашата страна. Повторната ендоскопия. Американците казват, при липса на интестинална метаплазия, въпреки необходимия брой биопсии, повторната ендоскопия в рамките на една-две години трябва да се направи. Конкретно проучване показва, че приблизително 30% при повторната такава се диагностицира баретов хромопровод. При европейците при липса на интестинална биопсия съгласно препоръките. При къс баретов езофаг по-вероятно е неправилно определение на хиаталната херния, отколкото реална грешка при вземането на проби. При по-дълъг сегмент на барет рядко не се открива интестинална метаплазия и няма стандартна препоръка. По отношение на дисплазията, според Виенската класификация, която ни е добре позната за неопазването на хромопровода, тя бива негативна с успекция на определената за дисплазия в ДД с реактивните промени, това, което много често патолозите се двумат, и позитивната леко и тежко степенната, като тази диагноза на дисплазията, неопределената, трябва да се потвърди от двама експерти в гастроинтестиналната патология с опит в диагнозата на барета с дисплазия. И двете асоциации потвърждават значението на този подход от 2008 година. По отношение на ендоскопския скрининг, виждате, барета е по 15% от населението с ГЕРБ. 1-2% от това население е рисково. При баретовия хромопровод има повишен риск за езофагиален аденокарцином и скринингът трябва да се внимава с него, да се фокусира при възрастни мъже и бяла раса с дългогодишни типични симптоми на рефлуксната болест. Това е до 2008 година. Има значима промяна в програмата за скрининг. Барет и прогресия до карцином. Какъв е риск от прогресия до рак при барета без основа? Извинявам се, степента на дисплазията. Знаем добре, че недисплазничните заболявания се установяват около 0,5% годишно. Ниско степената дисплазия 0,7%, а високо степената 7% годишно. Повече от 90% от пациентите с барет умират от различни други заболявания. Сърце 35%, бял дроб 20%, и друга неоплазма в 16. Какво казват американците за скрининг? Ендоскопски скрининг за барет не се препоръчва при всяка гастроезофагеална рефлуксна болест. Показан е при пациенти с хронични симптоми на ГЕРБ повече от 5 години и множество рискови фактори, които включват възраст над 50 години, бяла раса, мъжки пол, затлъстяване, фамилна анамнеза за барет и или езофагиален аденокарцином при поне един роднино от първа линия. Ние европейците казваме ендоскопски скрининг за барет на всички случаи с гастроезофагиална и рефлуксни симптоми не е оправдан. Той е показан при мъже с хронични над 5 години или 4 седмични или повече симптоми на ГЕРБ и още 2 или повече рискови фактора за барет или аденокарцином. Възраст над 50 години, тук кавказската раса, централно затлъстяване, тютюнопушенето, включително в миналото, фамилна анамнеза за барет или карцином, и поне една роднина от първа линия. И жени при множество рискови фактори. При да се проведе скрининг, трябва да се обмисли общата продължителност на живота на пациента. Трансназалната ендоскопия без анестезия може да се обсъжда като алтернатива на конвенционалната горна ендоскопия за щатите, тъй като знаете, че там е доста скъпа ендоскопията и то е нормално. Ако първоначалната ендоскопия не докаже барет, не се препоръча повтаряне на ендоскопията заради него. Ако ендоскопията разкрие езофагит по ЕЛОВИ класификация, се препоръча повторна ендоскопия след терапия с инхибитор на протонната помпа за 2-3 месеца.
за да се осигури лечението на езофагита и след това оценка за наличието на Барретт езофаг. Ендоскопското проследяване. Какви са настоящите препоръки за наблюдение? Различават се между недисплазия и диспластичен Барретт с лека и висока степен дисплазия. Най-значими са промените при леко степен. Ендоскопското проследяване с биопсии за появата на дисплазия до момента липсват рандомизирани контролирани проучвания за наблюдение при Барретт. Въпреки това, другите проучвания предполагат, че съответното ендоскопско наблюдение води до по-ранна диагноза на карцинома в ранния стадий и подобрена преживяемост от рак. Потвърждаване на дисплазията от двама експерти да се осъществи предприемане на план за поведение. Ендоскопското проследяване не е необходимо при интестинална метаплазия в кардията или неправилна Z-линия. Наблюдение при недиспластичен Барретт. До 2008 година втора ендоскопия с биопсия в рамките на една година, последвана от наблюдение на всеки 3 години. При адекватни биопсии от първоначалната ендоскопия, последващо наблюдение в същия център в интервал от 3 до 5 години според американците. Според европейците интервалите на наблюдение за недиспластичен Барретт са в зависимост от дължината на сегмента му. Между 1 и 3 см 5 години, 3 до 10 см 3 години, над 10 см ендоскопско наблюдение в експертен център за Барретт. При липса на дисплазия наблюдението се прекратява при навършени 75 години. Профилактично ендоскопско лечение или авлация не трябва да се прилага рутинно при пациентите с Барретт без дисплазия. Това са и на двата центъра, европейски и американски становищата. И затова трябва да сме много осторожни. Наблюдение при неопределен за дисплазия Барретт. Повторна ендоскопия от 3 до 6 месеца след оптимизиране на кисинната супресия. Ако на втората ендоскопия се потвърди неопределена дисплазия, ендоскопия на интервал от една година до 2 отрицателни за дисплазия резултати. Наблюдение при Барретт с леко степена дисплазия. Повторна ендоскопия след оптимизиране на киселинната супресия. При потвърдена леко степена обсъждане на ендоскопска авлация, която не беше вариант през 2008 година. Алтернатива е ендоскопското наблюдение на интервали от една година. При тежко степенът, всяка лигавична промяна трябва да има ендоскопска резекция. Ако тежко степенът е дисплазия се потвърди, ендоскопската намеса е оправдана, ако болния няма ограничаващи живота, придружаващи заболявания. По отношение на новите технологии, биомаркери, има различни панели, нови технологии има и за по-добро изобразяване на лигавицата, с изключение на ендоскопията с бялата светлина с висока разделителна способност. Има нови методи за скрининг, но все още не се препоръчват за рутинната практика. Няма достатъчно доказателства. Продължават да бъдат област с огромен интерес за научните изследвания. Ендоскопията с бяла светлина с висока разделителна способност препоръчва се като метод за проследяване на Барретт. Показана е при всички пациенти с Барретт и тежко степена дисплазия за откриване на видимите промени, подходящи за ендоскопска резекция. Ендоскопия или хирургия. Една от основните промени от данните в литературата е в областта на ендоскопските терапевтични възможности при Барретт, както по отношение на това кога и как да се прилагат терапевтичните процедури, така и как да се следят пациенти. Ендоскопската терапия, най-добрите резултати от нея са при премахване на промените на лигавицата чрез ендоскопска резекция. При плоските лезвия и радиофреквентна аблация. Радиофреквентна е подходяща терапия при леко и тежко степената дисплазия и интрамукозния рак. Аблация не трябва да се прилага рутинно при пациенти с Барретт без дисплазия. По отношение на хирургията, вече не се смятат за предпочитания начален подход при тежко степена дисплазия или интрамукозен рак поради заболеваемостта, свързана с нея. Хирургията е показана при интрамукозен езофагиален аденокарцином с лоша прогноза, например, недиференциран или нискодиференциран
лимфоваскуларна инвазия, частична или непълна, ендоскопска мукозна резекция или субмукозен рак. И инхибиторите на протонната помпа, какви са новите насоки в приложението им, веднъж дневно. Рутинната им употреба два пъти дневно трябва да се избягва, освен ако не е необходимо поради лош контрол на симптомите. Те не бяха показани при липсата на ГЕРБ симптоми до 2008 година. Вече има достатъчно доказателства, че инхибиторите имат профилактичен ефект, намаляват риска от прогресия до неопластичен баретов езофаг в сравнение с липсата на киселинно потискане. Следователно, те трябва да се назначават при пациенти с барет дори при липса на симптоми на рефлукс. Благодаря за вниманието.